Вие гледате Така го правят жените. Ние сме на вълна мода. На гости са ни Антония и Аси от Ателие Шанте. Показваме техните предложения за празнична визия. Донесли са ни ежедневни тоалети. Мисля, че вече стигнах до по-екстравагантната част от вашите тоалети. Ето една пола, която не знам как сте я направили, но е страхотна. Всъщност, ето така. Да. Това ли е отпред? Да, тя може да се обърне наобратно, да бъде отвътре бяла и пухкава, отвънка черна. Добре, да имаме тук. Няма ли да ни е малко късичка отпред? Не, къса, тя е с ниска талия и идва така гордо една педя над коляното. Не, тази част. Тоест, да. Ето, но не, като се облече, не е къса. Тя е доста сценична, не е точно за носене по улицата с нея. Да, ясно, че не е за улица, но нищо няма да се вижда спокойно. Не се вижда, спокойно се носи. Така, аз я виждам дори леко на една страна, също би била интересна. Така, как го изработихте това чудо и колко време ви отне? Ръчно ли се слагат тези дантелки? Не се шият на ръка. Да. На машина се шият и отнема горе-долу около 2-3 часа. Изработката аз си го представях, че доста дни сте правили. Ясна беше крайната цел, затова се получи бързо. Когато не е ясна крайната цел, по-бавно се получават нещата, но така, случва ли ви се в процес на работа да доизмисляте модела, да го променяте? Абсолютно винаги. Даже винаги модела се променя с процеса на работа. А само по един модел ли правите по една бройка ли правите от модела или пък ако аз се поискам такава пола в синьо, може да се направи, малко е тежка, може да се направи. Може, да. Добре, така доста жени държат на това да са неповторими. Какво мислите по въпроса? Правите и абитуриентски тоалети, нали така? Да. Но не сме донесли нито едно от тях в момента. Аз мисля, че това може да е добър абитуриентски туалет с някакво бюстие нагоре. Отгоре, да. Би се доста екстравагантно за днешната младеж обаче. Ето, някоя сутрин сте се събудили с усещане, че искате да направите нещо на точки. Калинка. Това е пола, която точно това имитира калинка отзад. Да. Това като се облече доста бухва точно в задната част. Отпред е късичка. Нека да покажем крилцата на калинката на нашата камера. Тя е с шалче, което може да се комбинира в горната част, зависи какво иска да се облече отгоре. Много е интересна тази пола. Всъщност отпред е къса, не е много къса, не е колко бредната. Отзад е дълга. Асиметрията модерна ли е все още или пък по-класическите форми? Модерна, защо да не е модерна? Асиметрията винаги. Асиметрията си е зависимост от дизайнера и неговото усещане. Клинчета. Много актуални. Много актуални, да. Всички дами са с клинчета. Нека да ги покажем един по един. Тук имаме един тип зебра. Да. За по-смелите. А това сега как се носи? Значи това се носи като черпогашник по-скоро, с някаква пола, рокля отгоре, къси панталони. Зависи как се комбинира, но е ефектно по крака, седи добре. И класически черен клин с блестящ ластик. Така, стигаме и до малко по-зимно предложение, но отново екстравагантно. Зимата ми се струва малко скучен сезон за обличането. Не е ли така? Това какво е сега? Рокля ли? Пуловер ли? Това е жилетка, както са актуални в момента, с голями яки и така по-дългички. Даже някои половери правиме, които са дълги, тип рокля, могат да се носят пак с черпогашник или с клин. Не е задължително да сме голи, за да сме екстравагантно облечени. Всъщност, екстравагантността свързва ли се с това пък да сме винаги секси? Или може да не сме секси и пак да сме може, да. Има неща, които не изглеждат секси, а са много екстравагантни. И едно лече, пухено черничко. Да. Късо с къс ръкав, оттек кожа. Можем да го сложим върху някакво поло, потник, върху всичко. Много функционално. Такива дрехи аз обичам да си ги използвам в много случаи. Искам малко да си поговорим и за предстоящия сезон. Все пак вече сигурно абитуриентите са се втурнали да търсят тоалети. Има ли такива, които вече
Все още не. Тепърва се започва кампанията с абитюрентите. Не са ви търсили още? Не, те се започват да се сещат след март месец, вече към края, когато няма време в последната минута. Аз още от предишната година си бях измислила роклята. Даже от 8 клас, но се промени в последствие. Така какво ще им предложите тази година? Какво сте намислили? Един момент ще има като акцент върху материя сатен, примерно, в комбинация с паети. Много, поне аз лично искам да наблегна на паетите. Така отново ще има блясък, по-скоро екстравагантни, пишни и бляскави тоалети или пък по-семпли ще се носят тази година? А какво ще се носи? Аз бих заложила на нещо по-пишно. Колко пишно? Рокли тип торта ще има ли? Не, никакъв случай. Никакви кринолини, обръчи, и торти и такива неща. Ето, това е добра дума. С какво не харесвате в абитуриентските тенденции? Какво отричате и какво не правите за абитуриенти? Торти. Торти не правите. Друго? Не. Друго не знам. Всичко друго правиме. Така, най-смелата рокля, която сте правили за абитуриентка или пък за някакъв друг специален случай? Сещате ли се за нещо, което... Те са доста смели, някои от тях, но като точно определено нещо, което се изпъква сред другите, не знам в момента, не се сещам. На какви цветове и дължини ще заложите? Задължително ли е дългата рокля до земята да надянат младите момичета? Дългата рокля придава доста елегантност. Има момичета, на които преди всичко би им отивала една дълга рокля, отколкото къса. На какъв тип жени отиват дългите рокли? На по-високи? По-високите с дълга рокля стават още по-високи, което е хубаво, но им отива. Да. И все пак повече дълги, повече къси. Ще гледаме ли крака на абитуриентки тази година или няма да ги гледаме? Нещо средно, според мен. Аз мисля да има и къси рокли, и средно дълги рокли, такива богати настрани с средна дължина. Има ли такива момичета, които предпочитат да не са с рокля на абитуриентски си бал? Има ли сте такива случаи? Примерно да случаи за костюм. Да, случвало се. Така ли? Да, и то съвсем класически костюм. Много чудващо. Да. Нека да покажем вашият втори модел, който не е с класически костюм, но определено не е сбъркал. Ето това нещо синьо ли? Да, наистина това е синьо съчетание с паети, които ще заложим за абитуриентските Така много е бляскаво. Така модела не е пищен, но пък самите материи, които сте използвали, е ефектен, да. И е много секси. Нека да видим пак. Гърба беше много интересен. Да. Страхотно е. Това даже ми е малко тип спортни танци, тоалетите, които са доста смели. Така, има ли много момичета, които са склонни да сложат нещо много ярко, нещо много лъскаво като това? Има, да. Какъв тип са те? Млади момичета, абитуриентки или пък млади просто по-шантави, да? Нашите клиенти са от, да кажем, 16 до 36 години. Да. Са голямото большинство при нас. И смели са всичките, и младите, и по-възрастните, и всичките. Смело е. Такива неща предлагаме, че такъв тип клиенти си идват при нас, които имат идеи, те самите за някои неща. Има такива, които изцяло се доверяват на нас и казват: направи ми нещо просто с голяма яка. Така и не знаят какво. Да. Така важно ли е да познавате малко или много човека, за да му направите нещо, което е подходящо за него, или пък само да го видите, е напълно достатъчно? Напълно достатъчно е само да го видим. Не правите дрехи по характера. Не, това е много относително. Вече за постоянните клиенти, които идват, като ги опознаваме, знаем кое ще им хареса и понякога ги изненадваме с нещо. Виж, това, например, е точно за теб и за него, примерно, сме го правили и наистина го харесва и си го взима. Така работите двете заедно в екипа. Знаем, че на едно място две или повече жени, няма значение, трудно се сработват. Имате ли разногласия понякога по отношение на моделите? Помагаме си по-скоро по отношение на моделите. Айде, сега не може да не сте се карали. Не, аз мога да се похваля, че работи с човек, който е страхотен. Просто нямаме разногласия за абсолютно нищо.
Всичко е по вода, гладко. Допълваме се. В доста моменти, има моменти, в които правиш нещо и изпитваш затруднение. Нещо ти липсва, другият човек тебе ти помага, вижда какво точно имаш нужда. Става по-лесно. Много хубаво, че така сте си паснали. Имате ли си любими модели, всяка една от вас? Казвате, това е най-хубавото нещо, което съм направила. Да, всяко следващо. Добре, за почти всяко следващо. Донесените дрехи нямате ли си любима? Всяко следващо няколко са сега. Хайде сега, кажи. Поне една-две. Ето, аз ще започна. На мен много ми харесва роклята от деним, която е харесва ми. Да. Бялата рокля с черните пеперуди също много ми харесва. Бялата пачка е страшно хубава. Бяло, кажи сега. Бялата рокля също ми харесва с черните ластици. Имаме сходен вкус и на мен калинката много ми хареса, както и бялата рокля с черните ластици, но предимно рокли сте ни донесли. Правите ли панталони? Да. Всичко правиме, да. Но по-спортни бяха и някакси реших по темата за предаването да не носиме толкова спортни неща. Но правиме и панталони, и яките, палта. Да чуем един зрител. Бански костюми също за лятото. Здравейте! Ало! Здравейте! Слушаме ви, добър ден! Добър ден! Тук що превключих канала и видях една любима моя близка Асето, която аз съм нейна клиентка, може би от, не помня вече колко време, от Люлин и се казва Мани. Да. И значи с нейната колежка Аничка, принципно не съм взимала от нея неща, но специално от аз имам, да не кажа 90% гардероба ми уши от нея. Искам да кажа, че е една страхотна професионалистка и много я обичам. Какъв стил дрехи е правила тя за вас? Значи, дрехите, които нося лично аз, стил може би по-скоро елегантни. Да. Офис дрехи. Като имам и много интересни така нестандартни поли, направени от нея, които си ги носят с удоволствие. А какво бихте сложила вие за един по-официален, специален случай? За каквито говорим? Специално за официален случай, значи тя ми шие страхотни рокли. Много са изчистени като кройка, но цветовете са предимно, варираме в черната гама и кафявата, но като модели са изчистени и също време страшно елегантни. Ето, че класиката е жива. Благодарим ви много за обаждането. Момичета, така финален съвет към нашите зрителки. Все пак празниците не са свършили. Какво да изберат? С това, което биха се чувствали комфортно, добре и красиви. Да. Човек трябва да носи комфортни дрехи за себе си. Не робувате сляпо на модните тенденции? Да. На тях винаги се робува. Малко или много, вече зависи, всеки индивидуално го приема. Благодаря ви много, че бяхте мои гости, че показахте тези страхотни тоалети тук при нас. Благодаря. Останете с така го правят жените и след новините по BBT. В Така го правят жените остана да видите кои звезди попаднаха в класацията на най-красивите българи за 2010 година и кои са призьорите.